Два леки автомобила се блъснаха днес преди обяд на булевар Съединение в Русе. Инцидента стана на кръстовището с улица Зайчар. По информация от полицията, Опел, управляван от жена, се движа в посока болницата, когато отляво водач на джип се опитал да извърши неразрешен завой, излизайки от пресечката на булеварда. В резултат на удара Опелът се отклонил в дясно, качил се на бордюра и отнеса от част от предпазната ограда, която разделя пътното платно от парка на възрожденците. При инцидента няма сериозно пострадали, но Нанесени значителни материални щети, на происшествието бе изпратен екип на пътна полиция, който извърши оглед. На водачите бе взета проба за алкохол с дрегер, която се оказа отрицателна. До изтеглянето на Опела от автомобилна пътна помощ, движението в участъка се извършваше само в едната лента.